Какво трябва да кажа за организацията на матча в петък? Имаме матч срещу Монтана. Ние имаме така амбицията да ги победим. Смятам, че ще успеем. От тук нататък трябва да, нали, евентуално след победата в петък, трябва да можем да се съсредоточим максимално върху добро представяне в матча в сряда. Сигурен съм, че това е един двубой с Фенербахче, който ще предизвика голям интерес. Не само защото е в тази фаза на европейския турнир, ами защото играем срещу Фенербахче, което е един от грандовете в Турция. За всеки фен на Левски Фенербахче е сериозен дразнител. Надяваме се с помощта на публиката в залата да играем добре и да успеем да победим. Фенербахче със сигурност е много по-скъп отбор. Създателите са по-опитни, рутинирани, но ако трябва да говорим, нека да поговорим малко абстрактно. Естествено, ние предпочитахме втория мач да бъде в България, защото ако стигне до Златен гейм, все пак у дома и стените помагат. Говоря ги все пак за турски отбор. Да, те са фаворити, но ако се върнем малко в исторически план назад, със сигурност и турската армия била фаворит в сравнение с българското опълчение на Шипка. Така че ние ще играем опълченци. Успех му пожелавам на Гришо. Тениса, който показва, е супер. Аз съм любител, в смисъл такъв гледам. Не мога да преценя от технически, но играем много стабилно. Няма ги тези силни изпълнения с редувани с много непредизвикани грешки. И от това, което видях, той е готов да спечели. Надявам се да успее, ще му стискаме палци, ще го наблюдаваме в петък. Той е в петък мача, нали? Полуфинал. Ще го наблюдаваме в петък. Тайничко се надявам Раонич все пак да бъде там, защото Надал е много опитен и Надал може и да го излъже. Но пък, в крайна сметка, ако искаш да станеш номер едно, трябва да победиш най-добрите.